И сега ще дам думата на Петър Низамов, който ще изясни юридически погледнато какво означава всяка една от тези точки. Здравейте, приятели! На първо място искам да изясним конкретно кои точки от стратегията и от промените в законодателството са заплаха за нашите деца и за традиционното семейство. Медиите ни обвиняват, че едва ли не знаем срещу какво сме против, затова сега ще ви изясня всичко конкретно. Извинявам се първо, че чета, тъй като става въпрос за юридически неща и ме е страх да не пропусна нещо важно. Преди изборите, стратегия за детето 2019-2030 налага нова рамка за тълкуване на закона в полза на социалните, защото приравнява родителската и алтернативната грижа. До сега законът и съдебната практика е красноречива, че всички усилия на социалните са към връщане на детето към при биологичното му родители, след като направят всичко съгласно закона да отстранят евентуални недостатъци при родителски капацитет. Така наречената реинтеграция. С промените тази година в законодателството се въвеждат изключения с обширен обхват и възможност за превратно тълкуване, при които се отменя задължението на социалните да направят дори опит за реинтеграция на детето. За това ще стане въпрос малко по-късно, подробно. Стратегията приравнява родителя с приемния родител и резидентната грижа. Децентрираният подход разглежда детето като носител на права, а не като пасивен обект на въздействие от страна на възрастници. Не се отчитат задължението на децата от член 15а от Закона за закрила на детето, че при упражняване на правата си детето трябва да зачита и уважава правата на своите родители, настойници, попечители, на другите лица, полагащи грижи за отглеждането му, както и на другите членове на обществото, да спазва обществения ред, морала и изискванията за опазване на общественото здраве. Стратегията не са застъпните следните принципи от Закона за закрила на детето, а тя съгласно закона трябва да следва принципите му. Това са временен характер на ограничителните мерки, насърчаване на отговорното родителство, подкрепа на семейството. Не е отчетен законоустановения принцип при отчитане на най-добър интерес на детето, който е съвкупна преценка и на желанията и на чувствата на детето, способността на родителите да се грижат за детето и последиците, които ще настъпят за детето при промяна на обстоятелствата. Бедността също е описана като самостоятелен риск за детето, нещо, което противоречи на закона за закрила на детето, където изчерпателно са изброени всички ситуации, при които детето е в риск. Въвеждането на този рисков фактор за детето отваря кутията на Пандора за нови, за социалните, които и без това отнемаха до сега само здрави, добре гледани деца от годни, но бедни родители. Въвежда се и задължителна патронажна грижа под формата на редовни домашни посещения от социални работници или от медицинско лице за всички деца на възраст до 3 години. Това означава някакви социални и здравни работници да имат право да идват декани на гости, когато решат. За тези, които са против задължителни имунизации, да знаят, че стратегията въвежда задължителен пълен обхват на децата с задължителни имунизации. Въвежда задължение за организиране на задължително сексуално образование в училищата и извън тях на децата от най-ранна възраст. Искат да използват училищата и учителите като рекламни агенти и агенции на медицински корпорации, превърнали смяната на пола в индустрия на Запад. Да им обясняват на момчетата, че може да не са момчета, а на момичетата, че може да не са момичета. И това към деца под 14 годишна възраст, които съгласно закона не могат да формулират воля, не могат да гласуват, но ще могат да самоопределят пола си. Разбира се, съветвани от учители и град мотивирани НПО-та. Въвежда задължителни, незабавни мерки за закрила при всички случаи на насилие на деца. Тук на пръв поглед нищо лошо не се случва, но стратегията въвежда нова дефиниция за насилие, тази от Световната здравна организация, според която насилие е умишлено използване на сила или власт, вербално или физически, срещу друг човек или хора, което води или има голяма вероятност да доведе до лишение.
тази дефиниция не следва да намира приложение между децата и родителите, защото между тях съществува положение на субординация. Родителят изначално има власт над възпитанието на децата си, а няма равнопоставеност. Правото и отговорността на родителите да отглеждат собствените си деца е признато от Конвенцията на ООН за правата на детето, където изчерпателно регламентирано задължението на държавните органи да оказват помощ на родителите, на законните настойници, на разширените семейства при осъществяване на тяхната отговорност за отглеждане на децата. Включително да подпомагат родителите при осигуряване на условията за живот, необходими за развитие на детето. До сега можеше да бъде настанено извън семейството дете, което е жертва на насилие в семейството. Но когато това насилие е създало сериозна опасност за увреждане на неговото физическо, психическо, нравствено, интелектуално или социално развитие. Сега тези последици не са застъпени. Сега едно скарване, едно наказание, за да не излиза да играе докато не си напише или едно лишаване от интернет, например, може да е самостоятелно основание съгласно стратегията, като не се прави разлика с мерките, осигуряващи възпитанието на децата и насилието на тях. В новото определение за насилие влизат и принудителните мерки, необходими с оглед възпитанието на детето, спазване на законите и добрите нрави, образованието и пълноценното хранене. Принципно, държавата притежава монопол при упражняването на принуда при спазването на законите. В случая държавата е безсилна да наложи този задължението на децата, защото децата не са наказателно отговорни. За действията им са отговорни родителите. Следователно, спазването на тази разпоредба е делегирана към родителите на децата. Но, когато родителите възпитават децата си, дали това обаче няма да бъде прието за използване на сила или вас вербално? На следващо място забелязваме липса на възстановително правосъдие. Съгласно скоро гласуваните промени по наредбата, мерките за реинтеграция, първо да изясним какво е реинтеграция. Реинтеграцията е процес за трайно връщане на детето от настаняване извън семейството в биологичното семейство или установяването. Мерките за интеграция на детето в семейството могат да не се предприемат, когато се констатира, че детето е жертва на насилие или наказание в семейството. С една дума, ако се скарате на детето си вербално насилие, което се приема за вербално насилие, съгласно сега въведеното определение, задължително трябва да се предприемат мерки за закрила съгласно стратегията и без това да е повлияло на развитието на детето. А съгласно промените в наредбата, в този случай детето не подлежи на реинтеграция обратно. Съгласно новия член 36а от Закона за закрила на детето, този месец приет и обнародван в Държавен вестник. Когато насилието е извършено от родител, детето жертва може да се предостави закрила с настаняване извън семейство, социална услуга за деца пострадали от насилие или жертви на трафик. В този случай се изгражда законодателна рамка, която не дефинира, че само при деца жертва на трафик ще се прилага мярката настаняване извън семейство, социална услуга за деца пострадали от жертви на трафик, с които се допуска измяна на самоличността на така наречените жертви. В случая децата ни. Това е една врата за произвол. Следователно децата ще могат да бъдат отделени не само съгласно за мерките от Закона за закрила на детето, а и тези по Закона за борба с трафика на хора и без те да са жертви на такъв. Тоест, до сега работещия Закон за закрила на детето беше уредил и този случай с предоставянето на полицейска закрила и без прехвърлянето от децата жертви на един шамар от майка си в графата на защита, както на свидетели срещу мафията. Тук правим аналогия с отнетите деца в Норвегия, на които Барневер е сменила самоличностите, за да не бъдат открити от биологичните си родители. Следователно е възможна хипотеза за един шамар да отделят детето от родители си до така степен, че то да няма никакъв контакт с тях. Все едно са били негови сутеньори или са го спонсирали в Русия или друга неморална дейност. Нещо повече, да му сменят самоличността. В член 36г от Закона за закрила на детето се създава задължение за всеки сигнал да се проверява, като закона не е изрично посочено, че сигналът трябва да е аргументиран, източен и подписан подател. Дава се възможност за широко тълкуване на понятието сигнал и да се разглеждат и анонимни такива. Следователно има възможност за двойно тълкуване и приемането на анонимни доноси. Какво става след това? Всеки сигнал следва да бъде потвърден или отречен. Така предполагаме разпоредба на 36г. Сменява се задължение за проверка и на анонимни сигнали. Т.е. отварят се вратите на домовете ни за социалните, които могат да ни гостуват по всяко време, за да потвърдят или отрекат дори необоснован анонимен сигнал. Телефонът със сигнали също създава такава предпоставка.
Представете се за Иван, обаче вие сте Драган и делчетът подател на сигнала. Създава се структура, подобна на Барневер. Аз се наричам семейно гестап. Лошото тук е, че при проверка на сигнали, когато бъде предвърлен сигнала на този така наречен мултидисциплинарен екип, който е създаден с новите промени на закон за закрила на детето, няма срок на екипа за излизане със становище, което предполага произвол и проверки продължаващи с години. Тормозното обикновено семейство, което вместо да бъде стимулирано да се възпроизвежда с оглед демографския ни срив, всъщност ще влиза в постоянен обяснителен режим и ще живее в страх от отнемане на децата си на осмотрението на социален работник, който пък се превръща в един постоянен неканен гост в тяхното семейство. И как ще работи семейното гестапо? Като и едно истинско гестапо. Водещ на екипа е социален работник, с екипа задължително участват представител на районното управление на МВР, районен инспектор, инспектор на детска педагогическа стая, оперативен район, работник, представител на районна прокуратура, представител на общината и други органи. Изброените горе могат да бъдат наричани българския Барневер. Това е една силова структура, срещу която трудно може да има съпротива. В този случай прокуратурата и МВР ще работят срещу семейството, срещу традиционното семейство и децата, както никога до сега не са работили срещу престъпността. Накрая само 5 приказки за финансирането на тази така наречена стратегия. Финансирането на мерки от плана за действие и изпълнението на национална програма за превенция на насилието и злоупотреба на деца и особено на мерките за повишаване на капацитета на специалистите за ранна оценка и сигнализиране на домашното насилие със средства, предоставени от чужда държава, е недопустимо. Засяга основни елементи на националната сигурност, защото предоставя възможност за чуждо влияние, в конкретния случай Норвегия чрез норвежкия финансов механизъм. Остава впечатлението, че Норвегия чрез финансирането на мерки от плана за действие се опитва да прокара вече възприети в скандинавските страни методи на работа, които методи, най-меко казано, са спорни и имат дълбоко травмиращи за семействата последици. Последно искам да ви кажа, приятели, че ние трябва да сме заедно в тази борба за децата ни, защото децата са бъдещето на България, децата са това, което ще оставим в наследство. И ако ние не успеем да ги опазим, някой ден те ще ни обвинят, защо ние не сме направили нищо на времето. Да живее България! Сега даваме думата на тези две прекрасни малки дечица, да кажете нещо.